Ами, аз бих си похапнал. Ау! Ама какво? Ау, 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 стоп! Хей, кои сте вие? Хей, кои сте вие хора? Предайте ни веднага пицата, мечета! Сега тя принадлежи на бандата войни! Банда! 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 Войни! Какво? О, не! Това е нашата пица! Да! Който я намери за него, серебровци! Вие ще се разплачете сега, момчета! Ей! Защото току-що изгубихте своята пица! Това е нашият район! А което се намира в нашия район, принадлежи на бандата войни! Не, честно! Добър опит, мечоти! Върнете се, когато задобрете в играта! Тогава ви предизвикваме, ако не сте страхливци! Какви ни нарече? Добре ме чухте, страхливци! Предизвикваме ви за пицата! Добре ме, чоци! Дадено! Обаче ние ще изберем играта, а тя ще бъде... Баскетбол! 3-3! От 1 до 11 с преса по целия терен! Преса! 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 Няма проблем, все едно. Винаги пресираме на терена. Моята фанелка с бебешки размер. Твърде малка за мен. Ей, стига си мрънка, това намерих. Не знаете с кого си имате работа. Моят приятел Шейди може да докосне мрежата. Покажи им, Шейди. Все едно, да играем. Мечоците срещу войните. Няма да успееш да минеш през мен. Грис, насам! Подай ми топката! О, не, не! Чакай! Мога да уча! Да! Добър изстрел, умнико! Хей! Емоционален фаул! Хайде, дребен, накъде ще тръгна? Хайде, бързо! Доскоро! Ето, дръж! Добър изстрел, Шейди! Подавайте ми топката повече! Войните, една точка. Мечок, побързай вече! Да, подай ми я на мен! Хей, остави ме да играя! Ще се справя! О, не, топката! Защо? Добра защита, смешко! Войните 4 точки. Хей, ти задържаш топката! Не, пак ще я изгубиш! Не, няма! Топката! Войните 8 точки. Тайм-аут! Спрете! Тайм-аут! Не разполагам цял ден, мечоци. Играта почти приключи. Ами, аз... ще иде до туалетна. Хайде с мен, да тръгваме. Туалетна? Не трябва ли да използвате памперси? Да. Какво ви става, мечоци? Каква игра играете изобщо днес, а? Трябва да ми подавате повече топката. Ама какви ги говориш? Почти не съм я докосал заради теб. Ти си егоист. Топков егоист. Герой, панда. Имаше предвид топков герой. Знам какво казах. Трябва да бъдем едини, ако искаме да спечелим унази пица. Ти си този, който не оцелава коша. О, добре, така значи. Но пак гаргата изкрачи. Хей, твърдоглавци! Кой каза това? Тук долу, хлапета. Какво? Баркли? Йоу, вие, момчета, сте ужасни! Леле! Нали и вие, мечоци, чухте това? Нали не съм си сгубил ума? Добре съм излязъл на тази снимка, нали? Това е той, Чарлз Баркли! Точно така. И както вече казах, вие, момчета, сте ужасни. Нима наричате себе си отбор? Да, сър, господин Баркли. Ха, значи вие искате да спечелите Да спечелиш не е лесно. Нужни са определени качества. И не става дума за това как държите топката, как хвърляте. Не, тези неща са важни, но тайната е... в обувките. О, просто се шегувам. Тайната е отборната работа. Отборна работа звучи скучно. Не ми отговаряйте сега. Нямам предвид да се държите за ръце, да пеете някакви песни. Вие, момчета, сте екип и няма да спечелите, ако не действате като така. Мечоци, Чаро се прав. Ние не си подаваме топката и не играем заедно. Това ще ни струва една прясна и топла... пица. Оу, значи трябва да спечелите. Идете там и разбийте онези самохвалковци. О, да, да вървим! Благодарим ти за всичко, Чарлз, а?